Кой от двамата е по-красив? Той. Кой от двамата може да пее повече? Той. Кой от двамата му върви повече с жените? На Дони. Уважа. На кой от двамата му е по-голям? Аре, просто... Притеснително да го знаем, бе. Да, спаси. Не, бе, да знам сега. Просто. Добре. Кой от двамата има повече пари? Никой не има пари тук, бе. Е, просто със сигурност има един малко повече от другия. Може, може в брой, може... Сега не 365 дни в годината сме заедно. Правим едно и също нещо. Обядваме по едно и също време. Вечеряме по едно и също време. Така че еднакво. Значи със сигурност дайте отговора на предния въпрос. На кой ме е по-голям? Добре. Кой кара по-хубава скъпа кола? Той. Глупости, стига глупости, хубави си. Това кола, колко пари сте? Следващия. Значи това обяснява кой има повече пари. Ето, вижда се. И кой е по-забавен? Еднакво забавни сме. Да, вярно. Mobisector.com. Влез още сега и разгледай неустоимите оферти. И нареди, той е бил акордионист, трябва да се разве и трябва да намери един кавал. Да. Всъщност така сме се събрали. 30? Много ли са? Мисли, ти се подготвил добре. И голям скандал имаш за тая риза. Аз викам, няма се снимам, викам с тебе с тая риза. Той викам, няма пък. Аз ще се снимам с ризата. О, бебе, бебе, ти не трябва да си план, бе. Ако не си я бяхме свалили ние, защото ние си я свалихме. А какво стана? Ми не си бяхме уредили правата до край. И си обещах пред себе си, че ако не го правя това повече, живота ми ще тръгне в положителна посока. И той тръгна в положителна посока. Това се разочаровах ли та приятел с нещо? Да. Това е много перчо. Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Скъпи дами и господа, много обичам това предаване, защото пореден епизод с поредни приятели. Искам да ви кажа, че този епизод го организираме от няколко месеца. Поради много причини, заетости от едната, от другата страна и други неща, не можехме да се оцелим. Но най-накрая, най-накрая можем да седим на тая стара маса. Разседна си ни, мои приятели, да се видим, да поговорим, да видим откъде е тръгнало всичко, какво се е случило, какво се случва между тях. Вече знаете на кой му е по-голям и кой е по-забавен и по-скъпа кола има. За мен е голяма чест и удоволствие да ви представя Торино и Пашата! Цялата в Диор, любов ли е или затвор? Yes. Гледай, yes. Значи ходили сме... На толкова много места, такова представяне като твоето никой не е правил. Аз съм най-добрия. Значи... Добре, не. Може и да не съм най-добрия, но поне си играя на такъв. Това за мен е нещо като детска игра. Просто си представям, че съм водещ и така си правя епизодите. Предполагам, гледате реалити предавания и съм убеден, че сте си казали: бате, това ще го направя много по-добре. Този въобще не е в ред. Мъчи. Това е елементарно, бе, човек. Елементарно. Моите приятели от Macaron.bg са пуснали точно такава услуга. Екшън игри от различни реалити формати. Много е яко. Събирайте тайфата и се забавлявайте. Само да не забравяйте да използвате и моя промокод AUPER10 за 10% отстъпка, брато. Офертичка си. Hello, I like money. Аз съм най-добри. Значи, искам да ти кажа, че такива глупости говориш. Нямам идея какво говоря. Ти направо... Не знам как те гледаш, честно ти казвам. Аз нямам... Заради вас? Да. Значи, този епизод искам да ви кажа, че ако не направи половин минало гледания, трябва да се откажете вие и аз. Еми. Значи, тука да... Да прекратим сега. Не, не. От твоите остав Божиите уши. Дай Боже. Момчета, много се радвам, че си тук. Факт е, познаваме се от много години. Даже ми беше много лесно да се готвя за вас, защото знам абсолютно всичко. В смисъл, повечето неща ги знам, много доста сме си споделили. Последно време малко загубихме, обаче то е нормално сега. Живота на фана. Остаря. Остаряхме. Оживи се. Чакай, сватба дигне? Не съм още. Ще пеете ли на сватбата? Е, гледай как почва. Обаче, гледай,
той вече е сметнал, че ние като дойдем трябва да му пеем на сватбата, да направим песен заедно. Машо заложил. Нагласил вече, матко, разбираш. Няма, ще бъде много яка сватба, със сигурност. Не, вижте, аз ако се женя, ще въпокадя, но няма, не искам да дойте да пеете. Предлагам ти да е в Севлиево на Бедвин. Да, да, ще имате клип там, много хубава песента в интересен сел. Как се кай, чакай. Но била хубава песен, да той не знае коя. Как се казва песен? Кралица и крал. А, добре. 20-та година. Ти английски се знае. На английски как е? Кралица и Queen and King. Изпитах и болка, изпитах и жал, ти бе моя кралица, аз бях твоят крал. Добре, не може да знаеш всичко. Така не можеш, няма как сега, той са много песни, врато. Добре, момчета, колко нека... Колко се знаеш? Мичо, 30. Много ли са? Не си се подготвил добре. Колко са? Минимум. Колко гледане имате на канал? Не знам, над 100 милиона. Си всичко това, за което съм мечтала, сега те няма. Почувате ли сега бачката или какво става? Дали почиваме? Общо взето, аз тук една почивка я готвях сигурно близо 3 години. Успях януари месец да си почина, той не успя. Тъй като миналата година пък той почива. Къде ходи? Редва. И понеже да имаме еднакво пари, балансираме. Тая година събирате за Малдивите, другата пак за Малдивите. Да, ама единия ходи. Разбираш ли? Година съм аз. Баланса къде? Що не ходите тук в Севлиево, прямо в Севлиево на много хубаво? Ходим, бе, брат, как да не ходим? Последно преди няколко месеца бяхме в центъра на Севлиево. На Кока-Кола беше. После... На Тим Бум Феста също. На Тим Бум Фест. После още едно събитие бяхме направили. И Севлиево има един билборд, Алпер Чочев. Някакви тъпки. Да, влизаш да. Севлиево, гледаш Алпер Чочев. Значи... Ако не знаете Севлиево. Ама това е като да аз да влезе в Руси и в Тутърхан и да няма ваш билборд. Няма, да. Е, момчета, айде. Няма, те ще го надупчат веднага. Разкажете как се събрахте. Накратко ни събра съдбата и Бог. Защото определено... Не, виж, определено ти много добре знаеш, ние не се харесвахме с него в началото, когато срещнахме, но в последствие моите амбиции да бъда продуцент се провалиха, защото станах артист заради него и двамата станахме продуценти, като кога да продуцираме, продуцирахме себе си. Усещам това, което чувстваш ти, изпитвам същото към теб дори. Аз работех в един клуб, видях бизнеса как работи, тогава минаха всички тренд артисти през мен. Той бягаше от училище от музикалното, идваше, пиеше кафе с мен. Говорихме си за музика и е така, всеки ден кафенце. А ти си учил музикално? Съм завършил музикално училище с акордеон и пиано. Яко, яко. Ама можеш ли да свириш още? Не, забравил съм. Да, да бе, лъжиш. Не, не мога вече. Лъжи. Забрал си всичко. И ти сега се погрижи да разберем по някакъв начин. Дай молец. Е, сега акордеон имаш? Не знам, бе. А пиано взех. А, пиано. Сега ще махнем маста. Е, виж какъв роял карва, гледай какъв роял. Кой излъга за го вземеш то с хубави акордеон? Леко ще ми го удариш. Кой излъга, като го вземеш то хубави акордеон? Какъв хубав акордеон? Много е хубав. Кой излъга, кажи? Ами, един приятел, с който скоро ще почнем да работим в моя канал. Той на акордеон ще свири преди? Да, изцяло на акордеон и синтезатор. Дени. Е, гледай, брат. Чакай сега малко да... Аз съм забравил да свира на акордеон. Айде. Само долго от Господ здраве, от мен на здраве. Бате, знаеш каква организация? Благодаря ти, но тая още нещо. И молят се. Няма да го изиграеш. Дай, дай. Дай, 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 дай
Браво, бачето. Браво. Много хубаво. Добре съм, добре съм, Варма. Много хубаво. А можеш, дай да, пъде да попея малко. Коя песен иска да? На тази стара маса. Е, на тази стара маса. Добре, нещо, не знам. Аз го питам си, но всички не го знам. Да. Коя иска? Искам Йоано Йоанки. Маза, маза, моме калино, не мой да родиш роди ме. Че у нас не има гора висока, неке можеш да я преминеш. Че у нас не има гора висока, неке можеш да я преминеш. Браво! Добре, де, как се учи това? Акордеон според мен е много по-сложен от пианото, според мен. Ми, имаш... всеки инструмент е сложен, ама да, акордеон е... А колко време учи? 15-16 години. Аз свирал 7 годишен, реално, акордеон. Мой дядо, Бог да го прости, ме записа на акордеон. Даже нямах първи клас още. Ама имаше и вкъщи, той свирише ли... Той свирише на гайда и на кавал. Да. Аз благодарение нали, на акордеона, на цялото това нещо и съм... И с Павката сме до голяма степен тук. На смисъл постигнали това, което сме и на това ниво. А добре, де, ти като си учил, прямо не искаш ли да станеш в оркестър, акордеонист, пианист или просто... Или ти в соловата кариера след това дойде, когато се срещна с него? Аз съм свирил в различни ансамбли, музикални формации и състави. И просто разбрах, че няма как да стигна до там, до където искам само с акордеона. Да. Той ми е помогнал. Може би 50% или 80% от това, което е в момента, е благодарение точно на... Димек, ти си един от малкото рапъри, които знаят нотите. Ми, то ние даже не сме рапъри, ние по-скоро сме... Ми, то да, то не. Да, бе, как се определяте като цяло? Артисти? Артисти, ние сме наистина... Трудно бихме... Трудно бихме на думата артист. Трудно бихме определили жанра, който правим. По-скоро нашият си жанр. Да, да. Наше. А Павка, ти какво прави като по-малък? Ми, нали, той е бил акордеонист, трябва да се развие и трябва да намери един кавал. Да. Всъщност така сме се събрали. Йо, ще взема Торино и Пашата, да бе. А, добре. В интерес на истината, аз нямам нищо общо с музиката. Аз съм завършил математическа гимназия, Баба Тонка в град Русе. С тия дето трябва разговора е проведен. Стъпвам тежко, Джеймс Бонд 007. Разкажете ми за първата ви песен. Поправите се, послушайте. Това е цял филм. Клипа е хубав, песента не е толкова. Бачкаме здраво, не ни вълнува колко струва. Копа кабана, бразилско дупе кара. Но има една много хубава фраза в... Тя всъщност не е една. Торино цитира нещо от сорта на... И не питаш до кога ще правим песни. Угали, батко, докато не мине Мелвис Пресли. И другото нещо е, кой ти каза, че ще почукаме на вратата, това не е заявка, влизаме с двата крака и то така си и стана. На ръката ми пътлака, в ръката ми стотака, аз съм с малкия компрендетос, до мене е пашата. Това е първата ви песен. Тошето, нали, вече знаем музикално, а Павка ти за първ път записваш студио. Или? Да. Е, не чуваш ли как ръмжа като мечка? Ще ви гази танка, не е ясно кой царува. Шефа ясно и ни мирен, и какво? И ни козирува. Представяхте ли се, вълнувахте ли се, разкажете ми за този процес. Първите песни винаги хората си ги помнят. Човек, ние тук бяхме звезди в района на център на град Русе. Самото там не знаеха. Общо взето, снимачния ден беше много дълъг. Нещо от порядъка на 27-8 часа. Само да ви кажа, че тук сме с екипажа. 22 рекординкси, Торино с антуража. Това нещо си настроя много пари или не? Ми, ние го направихме да изглежда много скъпо. Да, десетки хиляди лева и не сме инвестирали. Просто изпипахме, искахме да изпипваме всеки един детайл, чрез приятели, познати. 24 карата, 24-ка в устата, удрам крак на вратата, вдигната ми е яката. Вие сте Тодор и Павел, Торино и Пашата, как дойде, как се решихте да сте Пашата, нали, пък Пашата, нали, имаше и това от МБТ, Пашата. При мен дойде още
аз го сънувах, между другото. Двете? Не, Торино само. Да, Торино. Преди с Павката да се запознаем, бях едно турне в Италия, пак с акордеона. И прибрах се аз в Русе, лягам спя и през нощта ставам 2:30-3. И в главата ми излиза, аз ако един ден стана артист-певец, ще съм Торино, това е. Няма как да съм друго и то си ми дойде така в... Ами, защото те, двете имена са много добре, Торино и Пашат. А Павка, ти в началото нападаха ли те за това? Имаш ли такива? Всъщност тук е момента да кажем истината на хората, че аз съм от групата на МБТ и реших да махна маската. Ти си човека с маската, реално. Това е човек. Аз реших да махна маската, да зарежа бобката от МБТ и да започна да правя латино музика с Торино. Жестоко, каква чест. Аз не знаех, ама тук е само музиканти и пивци, брато. И тримата на тази маса сме големи хитмейкъри. Машъп. Мисля, че ти ще направим ли машъп? Е, направи един машъп, цял живот си го съхваля. Единствено само под формата на... на баус маски ще го направим, иначе не остане. Да. Всъщност, дай да кажем на хората, че това е чиста измама и това не е истина. Всъщност с хора нямам нищо общо с МБТ. Торино влиза ударно начел на екипажа. Помня времето, когато казаха, че не важа. Идва втората ви песен. Тя е записана с първата. А, вие заедно ви записвате. И клипа е в същия, на следващия ден. Винаги ще имаш брат, рамо до рамо. А добре ли, ви не са ли притеснявахте, прямо какво ще кажат хората, вълнувахте ли са първите песни? Знаеш ли, тук си казахме, един ден Алпер Чочев, ако направи шоу и ни покани и пусне тая песен, какво ли ще кажат хората? Да. Да, ма викаме, сега заради Алпер Чочев ще направим, какво да направим тая песен. И така и стана. Тати, мама, винаги до теб, дори да ги няма. Това е в период, в който реката... нивото ѝ пада супер много и става като пустиня общо взето. В този период, в който направихме тези две парчета, ние нямахме никаква представа, че правим латино музика и някакъв такъв да. Ритъм. Да. Естествено, музиканта изкочи един ден и каза, абе, това има бъдеще. Латиното. Латиното, да, и всъщност направихме тогава тази песен за нея. Не разбраха, бейби, какво се случва. Тя е третата. Третата песен, която тя вече е парите ни бяха свършили, Чочи. Ние не че имахме, но когато сме имали, беше първата и втората песен. Да, е тая песен. Тук е сме го снимали буквално с моя апарат, който беше за снимки, но ме правиш и видео. Слушай, сега не е много професионално, защото наистина е с никакъв бюджет. Ние не сме от някакви заможни семейства тръгнали да имаме неограничени бюджети. 100% сме дали много, много така хъсна млади изпълнители. Не разбраха, бейби, какво се случва, десятката в целта улучвам. Спомняте ли с колко сте инвестирали в началото? Ми, тая песен може би е само един бит, микс, мастър и пътни, пътни разходи. 500 лева, не повече. Да, а предните две? О, предните... са по-скъпички. По 1000 лева на песен. Не, радно. В началото стартират с 2-3 хиляди лева деца. Не, повече се бижа. И те са, ние тогава... Виж, аз много преди да срещна с Павката, аз продължение на няколко години записвах самостоятелни песни. И не само самостоятелни, ами фьючер и с други хора съм правил. И съм си дал абсолютно всичките пари. Ходя лятото, примерно, работя, бера КСИ или на Бали, както е модерно се казва, с две вили, двама човека, бучиш е балата и на трактора. Не, на бала едно левче. Аз нещо такова съм. Преди не, така беше не, не, на 3-4 лева на ден, примерно. Да. И от КСИ-ите същата работа и после всичко в инструментали, в клипове. Тя не е като другите. По случай вашето творчество, с вашите уникални песни и парчета, аз имам рекомендатели, които подкрепят мен и моя екип. Имам един общ подарък за вас от моите приятели Карикатура.bg. Имат и магнитче, ето така на магнитче. Но мисля, че идеално описахме вас. Много яка човек, това е на яката карикатура, която...
Къде с тия наденици на... Еми, наденички, брато. Това са много скъпи пури, брато. Не, брата, ми ще има сме сложили по един суджук. Ами ризите ти харесва ли? Добре ли са ризите? Нали аз се скарам ти за ризите? А то, то кораб нашия ли? Това е яхтата, където снимахте в той Санторин. Ако искате и вие така зарадвате някой ваш приятел, другар или себе си, karikatura.bg и от другите партньори, тук вече съм се погрежил, заима и за вас двамата. Виж как стоим, гледай. Да. С каква картина стоя, с какво стоя. Това са от моите приятели Джем и Джем. Конфитюри по домашна рецепта, било всичко. Бил. Било, едното е, това е било. Добавяне на захар. Било. Няма захар с ябълково пюренце, много е готино. Кое е от биво? Ето е било. От биво? Не от биво. А добре, ви как се допълват? Е, това никой не съм ви питал. Кой какво прави точно? Как се допълват един друг? Примерно, ако ти си музиканта, имаш слуха, според мен ти си фанал много вече с годините, с под 100%. Ама как се допълват? Ние сме буквално иньян. Така ще го обясня, че той тръгва да пише текста, аз го довършвам, или аз тръгвам да пиша текста, той го довършва. Да. Буквално аз изкачам с инструментала и му казвам, това е много яко и той направо откача, или той изкача с инструментала. Нали смисъл от различните песни са си... с различни истории. И ако се губя, губя само и само себе си, ако спечеля цял народ, спечели най-големия си. А в началото има и едно момче Пепи и той имате няколко общи песни. Даже с майсти заедно или като трио някакво или не, просто... Всъщност нещата станаха така, че ние си бяхме двамата и Тушето един ден ми звънна и ми каза, тук има едно момче, където искам да му помогнем да бута с нас и съответно изобщо не се замисляхме. Не забравяйте дедите си! Сукава, гайди в Балкана да звучат, най-великия народ, победите ни да блестят. Започнахме да правим някакви песни заедно. Вследствие ние заминахме за София с Тушето. Той остана в Русе. А ти беше в София по-рано, май дойде? Аз дойдох първото и няколко месеца по-късно дойде след мен. Да извикаме България да живее, хайде викайте всички да изгрещат. Искам да кажа, че много хубава песен. Това е още преди латиното, според мен, да навлезе. Да. Абсолютно. Еми, това е една песен, която искахме да я реализираме. Точно през март месец, за да напомним на хората, че... Аз няма да забравя, че ние на 3 март имахме мастър на това парче и излязохме в заведението, където работих. Значи тук съм бил още в Руси. Да. Излявахме за първи път, може би, на сцена тогава. За първи път в Руси. Виждал ли си 3 дънни пръчки на едно място? Разкажете ми за първото участие. Първото е един благотворителен концерт. Преди това... Да, имах една госпожа, която... Тя ми беше класна в началното училище. Елена Павлова, надявам се да е жива и здрава. Имаше проблеми здравословни и ние с него решихме да направим един благотворителен концерт. Тогава поканихме най-селебрити артистите, които бяха в поп, рап, трап. Вие го организирахте? Ние го организирахме, събрахме, мисля, че 7-8 хиляди. Супер. И така се излявахме и ние на сцена. Представяхте ли се? Да. Е, как? Но... Първо участие е много притеснително. Да. Без значение къде, може пред 20, 50, 100 човека притесняваш се вътре, ще ти изкочи. А не сте ли мислили за тези много рападжи и в случая, нали, двойки, дуетни такива мъжки? Отиват на някакви реалита. Примерно Music Idol, X Factor, и то Music Idol кога. А обаче гласът на България, някакви такива, мислили ли си да участвате някога в такова? Те са ни канили, ние сме... Ви сте отказвали, не сте били? Ми, виж, Чорче, ние сме буквално 3 години правим по над 180-200 дати на година. Това е вече в порядъка на трета година. Да. В смисъл, сега е момента, в който не трябва да изпускаме инерцията, тъй като аз много често говоря за тая инерция, която имаме много доказани изпълнители, които са имали много големи хитове. И после... Изпуснеш ли инерцията, хора, запомнете го, много трудно може да се върнеш на пистата. Усещам как сърцето ми тупти, знам, че дори да нямам време. И това ни е закон, ние сме се разбрали,
дърти, млади, странични бизнеси, 4 песни на година на турнира и мъжата мога да сте сигурни, че ще има. Що няма правите песен за Веско Маринов? Това е много яка идея. Много голямо удоволствие. Веднага. Попреди, че е много яка идея, наистина. Веднага някакво латино парче. Жълта рокля. Откова. Лятна жълта рокля в ума ми се върти. Това е текила с слаймче, брат. Всяка яка кака шейква до пето в так. Това е най-просташката песен реално в кариерата ни. Песента гърми. Аз даже аз не участвам, де аз съм накрая. Аз съм менеджер на проекта. Скачката бойната, капото пристига. Тр-так-так, крушетата забива. Текила е супер яка песен. Дойде ни идеята за такъв тип регетон. След за нея, това е веднага. Дойде му идеята всъщност. И тогава никой не слушаше регетон. Язи ме ти малко да са стресните, че вече на изчезване са тесните. Всъщност тогава мисля, че никой изобщо не очакваше да има такъв потенциал това парче, защото никой не правеше регетон. Това е тайната разходка до тайни град, мега яко ще избухнем до утре брак. Като пуснахте тази песен, гръмна ли веднага? Усетихте ли? Не. И тя постепенно. Тук да. Вече говорим за един доста така устойчив проект. Нали, има различен тип проекти, които пускаш. И някой... различен тип хитове. Да, някои гърмят много сериозно първите дни и часове, после скалата отива надолу. Този проект беше така много, много устойчив. Той с времето набираше се по-голяма скорост и по-голяма скорост. Тя ми вика те амо, те амо. Аз си викам леко с погледите само. Но тая песен, те амо, аз тук вече го открих. Да, е, да. Тя тук на принцип си е много сериозен хит. Тази песен има толкова много история в нея. Чувам слухове за тебе, Чикита, че била си ми много сърдита. Заминаваме за Букурещ, снимаме кадри, правиме брутални, брутални неща. Прибираме се в Русе на другия ден, сядаме с екипа, с Жорката Салпаров и Симо, сядаме да обсъждаме някакви неща по монтажа. По клипа по монтажа и те ни казват, момчета, трябва да ви кажем трябва нещо. Да ви кажем нещо и не сега казва, някой като ни каже, момчета, трябва да ви кажем и нещо ясно. И ти става лошо направо и ясно за какво иде речи. 50% от кадрите бяха изгубени, едната карта беше изгоряла и то повечето неща на павката бяха изгорели в Букурещ. Да, защото ние бяхме Симеон, снимаше него. А ви два екипа един. Да, единия снима мен, другия снима него. Да. Георги снимаше мен. И при мен беше много яко, защото ние бяхме от полицаите, човек. Смисъл. А това го има истински имаше се случва. Смисъл, да, бяхме от полицаите, да. Влизаме в супермаркета. Беше много, един много такъв, много яки кадри. Кадрите изгоряха. А добре, какво ставате, брат? Презаснехте ли ги или с това, което имахте? Всъщност половината клип е презаснет в Пловдив. Тоест абсолютно всички мои кадри, които виждате, са в Пловдив на фонталите и сме направили някакъв микс. Да. И това е Букурещ, Пловдив. В мен връхлита и залита, сърцето мозъка не иска да попита. Вие записвате вече песента, да. Правите клипа. Ама усещате ли, че това ще гръмне супер? Брат, нищо не усещаш. Какво усещаш? Ти, ние не сме правили хит. Тя ми вика те амо, те амо. Аз си викам леко с погледите само. Обаче аз съм забелязал, момчета, че защото вече на 150 епизод правим. И когато през годините гледам гостите, хората се променят, ама с много в течение на нещата. Смисъл, а вие буквално първата, втората, вече третата песен, вие вече имате посоката. Даже и самото как ще изглеждате. Имате визията вече. Луксозен кабриолет, само за мен и теб, а на пристанището яхта чакам и с джет. Шето много пъти се променя, ние много често сме се карали. ние за пари никой не сме се карали. Да. Ние се караме кой кожа облече. При нас пари няма, и ние затова не се и караме. Затова, да, сиромат. Стая судора, навлизам го в тая бана, навсякъде е смен. Караме се за такива неща, например, той, в следващата песен или последващата кабриолет, той беше взел една риза с едни пера. Ама бяла риза с едни пера. Цялата залепена се едно, C200 отгоре пера. И голям скандал е мъж за тая риза. Аз викам, няма се снимам, викам с тебе с тая риза. Той вика, няма пък, аз се снимам с ризата.
Викам, няма се кача в колата, ако си става реза. Ама в крайна сметка не се снима. В крайна сметка не се снима, да, с коли. Всъщност не, той се снима, но не ги използва. Ама какво толкова бърка, какво ще обличе? Виж, визията продава също страшно много. Това също е много важно за артистите, които смятат да се развиват. Нали, ти може да си много талантлив, обаче ако нямаш усет да си направиш целият проект както трябва... Вие знаете ли, че тук вече се запознаваме? Може би и малко преди това. Да, познаваме ли се? Да, и имаше нещо интересно, зрителите може би никога не са замислили. Обаче, когато пускат тия малко, не се лъжа, ма поправете. Пускате тия песни, съсипват ви от звънение да участвате. И ние ги отказваме. И ви отказвахте участвате. Да, да, верно. А, и това голям период отказвахте. Точно така. А защо? Беше рано. Първо беше рано и нямаше репертуар, който ние до последно не изпълняваме чужди песни на наши участия. Все още. Не, все още няма как да стане. Това то се е правило, да. Правило. Другото, което е, ако се продадеш в такъв ранен период, после нещата стават по-трудни за теб като артист. Много можеш да объркаш. Много можеш да объркаш, да. Нямаш опит. Да, да. Казаха, че няма да има хора днеска. Работа си се виса, какво правихте по време на COVID? Натиснахме на макс. Всъщност точно в периода, в който всички спряха да пускат песни, ние се събрахме двамата и си казахме, това е нашия момент. Сега сте вие! Как успяхте да се издържате? Как успявахте? Нямате, отказвате участие? Бачкахте ли нещо друго паралелно с музиката? Какво се случваше точно? Защото това е скъпо цялото нещо. Аз напуснах точно един месец преди COVID работа с главната идея. Ние двамата почваме с участие. Почваме с участие. Да, вече дойде момента, дойде момента на ходим по-участие. Дойде момента, ще правим първото лятно турне и бум, COVID, март месец. Ама пачкахте, ти какво пачка докато... Правихме песни за други хора, брат. Правихме главно това... В смисъл след, нали, като удари COVID, правихме песни за други хора. А преди това? Ама като професия, имам преди като работа. Ти работиш в... Бях селс менеджер в една много голяма фирма и общо дето това. А тушете? Селс. Винаги съм бил общо дето. Ама какво сте бе? Друг бачка ли сте през живота по принцип? Какво друго? Ами прямо ти викаш, нали, че си ходил къй? Къй си съм, барман съм бил, сервитьор. Това беше чувството, когато дойдоха първия кеш от музиката? Ми ние всъщност първия кеш сме си го изкарали от песен за друг, за друг човек. То... Ако трябва да сме честни. Да, но какво беше чувството? То няма... Тогава ще няма... платим найема. Да кажеш, оу, имаш за найема тоя месец, да. Или оу, имаш 1000 лева, които да реинвестираш. Mm. Следващия проект, следващата идея. Довиждане, по-добре да те няма в живота ми. Ти ме рани вече 100 пъти. А кой ви е най-трудният период? Като дуепсон. Вися, ние сме тръгнали от Русия от утрака, да не го забравяме това. Да, да. Мисъл от нищото, буквално. Красавице, колко сълзи остави в очите ми. Имали сме моменти, в които сме нямали средства да си платиме клипа и точно в тези моменти ти трябва да станеш, да се изправиш, да измислиш някакъв обаче, вариант. Ставаш и нали, повечето хора разчитат на някакви външни фактори. В случая ние седнахме, написахме един имейл и започнахме да го изпращаме на брандове. Нали, нали, повечето хора търсят продуценти и така нататък, нали, някой, който да им помогне. Ми не, в случая ние си казахме, ние сме хората. Ако ние самите не мога да си помогнем, няма кой друг да ни помогне. Значи, това съм го забелязал всички, повечето артисти, които вече ги няма, сидят и казват, той менеджер не ми намира участие, той не ми намира пари, той ти, нали, няма знаеш, кой друг да ти кои слуша. Са менеджерите на турнирни пашата? И кой търси участие на турнирни пашата? Ние говорим двамата за
за себе си в трето лице ежедневно. Да, така ли? Абсолютно. И сега ние сме изградили вече с всички собственици и клубове много близки отношения, много, така че... Много е яко, защото нали, ние говорим в трето лице, те нямат никакъв представ. Те си мислят, че говорят с някакъв менеджер. Да. И в един момент нали, ние отиваме... Нещо, прямо да, Георги. Ти му казваш, аз съм Павел, той не може да загрее човека, да. Че аз съм пашата. Нито пък знае, че пашата се казва Павел или той. И ти какво? Ами ти момчетът ходят на участие, е, какво си момчетата правят това. Да, момчетата 60 минути лайф изцяло на живо, супер професионалисти, не пият, не друсат, нали смисъл, идват, правят си саундчек, супер отговорни. Добре, виж, много хубаво каза. Вие защо не сте наркомани? Вие защо не друсате? Защо да сме, брат? Не, ама не, защото вече някак се излиза, че трябва или да си минал през това, или да си част от това. Вие защо не сте така? Достатъчно е цялото това нещо, което правим. В смисъл, ние си даваме цялата енергия. В него няма нужда да използваме и други ситуации. Лично аз, за него не коментираш, защото той е просто само като чуе такива или като има някакви хора около нас, такива направо даже не ми казва и на мен, че ама и ви сте ми го казвали, аз и в личен план, но, в личен разговор съм го чувал. Аз лично в годините назад съм пушил марихуана, но дойде един момент, в който просто казах край и си обещах пред себе си, че ако не го правя това повече, живота ми ще тръгне в положителна посока. И той тръгна в положителна посока. И сега има един момент, в който нали, те изкушенията са навсякъде, има всякакви идиоти около тебе, нали, всеки се забавлява по някакъв начин. И просто си казвам, човек, абсурд. В смисъл, аз ако направя някаква грешна стъпка, живота ми ще тръгне надолу. Няма как да стане. И така си на някакво така вътрешно... Вътрешен мой закон, че просто не. Това има много примери как не трябва да е. Аз съм топа, сега го загази, по-пасна от всички зарази. Алисия е супер разчупена и готина, тя е топ просто. И видяхме в този проект, поканихме, срещнахме с нея, тя го хареса. Изкефи се на цялата идея и го направихме. Рим, Милано или Барселона, за всеки тя е модна икона. Да, Лиша е един от най-големите пичове, в смисъл не, че другите хора, с които сме работили, не са. Въпреки че с абсолютно всички и Ками, и Преси, и Лиша просто казаха да, так, так и всичко се случи. Обаче много ми харесва Ками, Лиша вече... Е, смисъл, ние сме... те са ни приятели на първото и най... Искам да ви кажа, че те са страхотни. Абсолютно. За Преслава не знам, но Алисия и Камелия са брутални. Страхотни професионалисти. Са... Много се разбират от работата. Те са го правили това нещо много преди ние да се появим. Да. Така че работният процес с тях беше много приятен. О, бебе, бебе, ти не трябва да си план, бе. Ти си единствени, за тях си твърде гранде. Тая песен стана брутален хинт, гръмна за не знам колко гледане направи, вижте ми кажете, чупи направо. Ако не беше, ако не си я бяхме свалили ние, защото ние си я свалихме. А какво стана? Най-вероятно щеш да има към колко, над 20 милиона. Ми не си бяхме уредили сигурно правата до край. Усмивката ти сто карата диаманте, бомба мутино гранде трафиканте. В смисъл, вие вземате кавър, в смисъл правите виж, кавър, по точно стане? Накратко ти разказваме историята. Снимаме Любов или не в Санторини. И сме с една Toyota Aygo с 3 скорости. Да. Душето кара, ръчка я, в този момент аз сменям радията. И чуваме по едно гръцко радио, оригинала на Бутрин Мер или как да се кажеш? Дале. Дале. О, бебе, бебе, мете дума, козо бранде. Влизаме после в Airbnb, където спахме там в Санторини и с тушето почваме да слушаме песента. Чакай, oh baby, baby, ти не трябва да си план B. Написахме припева. Да. Oh baby, baby, ти не трябва да си план B. Ти си единствени, за тях си твърде гранде. И си прибираме, записваме си демото. Тази песен в Албания, тя изобщо все още не е гръмнала. Може би никой нямаше да разбере, но имаше някакви там злонамерени хора, които се свързаха директно с албанците и изпратиха нашия проект. Ама не, виж сега, ние сме писали многократно имейли към тях, искахме да се уредим правилно. Да си платите всичко както се трябва. В смисъл,
Писахме след това имейл. А, след това. Айде ти, подробности обясняваш кога. Писахме след това много имейли, те не пожелаха по абсолютно никакъв начин да комуникират с нас. Можеха да си купат по един Rolex от монетизацията на вероятно от тази песен. Никой нищо не си купи. Ама това е жестока песен, човек. Опитахме естет, но някак си е пусто. Трябва ли да свикам с това чувство? И Камиля се още пее, и вие пеете. Макаби, брат, аз сцепа, сцепа, разбираш. А какво се случва в момента, в който ви свалят? Такъв, защото това е проект, това е видеоклипове, това са пари. Нищо не се случва. В смисъл, как го приемаш ти, как го приемате вие? Сега, ти си инвестирал 20 000 лева в нещо, брат, извънш. Знаеш ли, тогава Цвети на Камен ни се обади и ни каза, пичове, песента има собствен живот и никой не може да го отнеме. Да, това е факт. Любов или не, кажи ми поне, аз съм мога на ти си. Искам да кажа, че тази песен много я обичам. Може би това ми е една от любимите ви песни, чисто на мен, като приемам си. Той клипа е зверски, брат. Да. Тук е много як експириенс, човек. Направо в Санторини умряхме от джега. Ама толкова само яко. Да, само да ви кажа, че в Санторини има една палма, сигурно на целия остров. Да. Не, и ние снимахме по нея. А кадрите на тая яхта на Салпаров, нашия оператор и монтажист, баща му е майстор на яхти. Цял живот те са живяли в Гърция и той цял живот майстори яхти. Да, слушай. Да. Качваме се, наемаме си яхта, качваме се да снимаме в... излизаме в открито море, почваме да снимаме и на Салпаров му стана лошо, хвана морска болест. Как можеш да хванеш морска болест? Баща ти е майстор на яхти цял живот. Ти си израсъл на яхти, возил се на яхти и му стана лошо и ние снимахме. Аз снимам павката, той снима мен на яхти. Що ме стъпи по нощ, казвам си лека нощ, но е тежка, що нямате. А добре, аз малко съм ви сърдит, момчета, що ли ма вземате на такива клипове, на такива места с вас? Ще ви носят техника, багаж, ще шофирам, ако трябва, какво? Не може да измислим нещо, ма вземите? За другия път. Мога да играя гол на плажа, да съм тъй, да гледам секси, това, ма, не знам. Ще разкопчая резата, тук ще излези някакви неща. Чово, смятам, че с новия проект на OpenAI просто няма да е нужно да пътуваме където и да било. Толкова си кокетна, бедяна, ще си моя на друг, не те давам. Значи искам да ви кажа, преди няколко месеца павката ми звъни и ми казва, Перка, имаме нужда от теб. Искаме да участваш в един наш клип. На мода тук са тарикати татуирани и полицаи, депутати корумпирани. И аз вече знам за какво ми звъни. И иска да играя депутат. А винаги депутата се сравнява с това колко килограма е. И аз веднага, обаче наистина много исках да дойда тогава. Ти видя ли клипа? За спонсора не даваш да се каже дума. Къпи се в разкош, се лави до полунощ. Само ти липсваш там. Обаче момента беше пък и при мен, защото направихме ми балкански сезон. Да. Една съсипана държава, потънала в хазарт, в която не дават да се празнуват 3 март. А вие минахте през едни от най-големите имена в България. Пожелавам ви от все сърце да стигнете и извън това балканско ниво. И твоето ниво. Мучета, ви вече го стигнахте, ти ме докосна току-що. Оля кала мехри буби гезеси. Кя по тин ора пусе и да ходело стреляфи. Не знам дали хората знаят кой е Йоргос Мазонакис. Обаче това е един човек с една песен, която... Приятел, личен. Не ми е личен, щяхме да снимаме с него, обаче той поиска стилист и гримьор и там какво искаш, как няма проблем. И спряха да ни отговарят повече. Нещо друго искаш? Не знам каква беше цената, но си заслужава. Не знам ви каква цена сте платили, но тази песен, искам да кажа, че всъщност, Йоргос Мазонакис е най-ритмичният артист. На потуши с висок ток и мини пола, с кавалер по-стар дори от твоя баща. Благодарим на Кирякос, който за мен лично си влиза просто топ, като топ. 20 лева в попски ръкав. Между другото, важна подробност, че тук, нали, ние по принцип сме писали с него любовни текстове и в един момент трябва да пишем така доста хард неща. И ти ли казаха, че няма безплатен обяд и че всичко ще си платиш отпред и отзад? Той написа много як куплет, аз стоях и просто казах, човек, не мога. И звънахме на остатък. Звънахме на Иван и Иван така ни помогна
голяма част от текста. Мила моя, на всички ни е ясно това, че любовница на някой си с много пара. Има ли смисъл да ви питам коя е на вашата любима песен, на вашето творчество? Тази, която ще излезе много скоро. Сега. Или ако не е излязла, може би вече. Ако ти липса, просто звъни ми, знаеш, че умирам да ти чуя гласа. Много яко. Абе добре, няма то така, то винаги в новата песен е по-хубава и любима. Наистина ли? Това да, е брат, да, да. Тук е... Доста по-високо и от Гучи, и от Тямо. И сам съм се скитал, и съм се питал, такава ли е цената на любовта. А добре, какво си представяте, че ви се случи следващите 10 години? Какво си представяте с Торино и Пашата? Какво ще случи? Братя Ергирови, за човече. Е, молете се. Е, нещо по-сериозно. Е, как бе то? Колко по-сериозно от братя Аргирови? Е, братя Аргирови са супер пичове, ама дайте нещо по-голямо. Той е само тук България и Русия. Че, дай нещо. Времето ще покаже. Да. Времето, ние не говорим, много просто действаме. Тя е страстна, дива и устата. Рано или късно ще си в краката. Добре, какво искате да ви се случае? Учиме испански, ами сигурно си искаме някакъв международен проект или най-малкото, което е да почнем да работим с някакви... Външни. Международни, музикални, пански продуценти. Ей, чуваш ли бомбита? Искам да ти шепна текеро сеньорита. А през годините останахте ли разочаровани от колеги? О, да. Много разочаровани. Аз до ден днешен се разочаровам все повече и повече. А той... Това е повече не вярва. Ти повече страниш. Ти не ги той не ги допуска до себе си. Да, не ги допускаш. Трябва да се разграничават нещата. Докато аз ми давам възможност и то доста сериозно. Ти го приемаш наистина лично. В смисъл, ти, защото аз съм те виждал, ти подхождаш супер приятелски към много хора. Към всички хора. А пък? Не е към много. Като не ти отвърнат, не е да ти отвърнат, ама се разочароваш. Аз по същия начин подхождах преди. А пък ти правиш много хубаво, защото си професионално. Здравей, аз съм певец. Да, той няма очаквания, съответно няма разочарование. Докато аз имам някакви очаквания и всеки път... Аз се разочаровах ли та приятел с нещо? Да, зъмнах ти да участваш какви пъти пак на някакви работи. Той колко, колко пари беше поискал тогава? Голяма сума. Мека снимам си балканския сезон, ама ако ми даде тук едни 10 000 лева, ще дойде. Искам да ви кажа, че те ми звъннаха седмица-две преди да пуснем балкански сезон. И аз с най-голямо удоволствие щях да дойда, обаче искам да ви кажа, че това ми е майката. Защото там с преводи, субтитри, екипа, новобранец, не знаем какво правим. Разбираме те на пълно човек. Но е, когато и да ми звънете, в един часа през нощта, само да не събудите детето, ще дойде момчето. Я марш при унеси, там стои то беше. А какво мислите за отрапа в чалгата? В смисъл, тоталната промяна. Няма лошо, ако го правиш добре. Всеки си има право... За чалгата си трябва гласови данни. Да. Ами, аз мога да правя една песен. Имаме акордионист, много добър. Сигурност. Да, съответно, правим. Ако си артист и си развиваш гласовите данни да, и правим. Репетираш. Правим един маша. Репетираш? Да, правим един маша. Ами... Аз ще платя всичко момче. Ще говори. Това да си ютубър какви... Бат, да виж какви декори, виж само стола, бате. Да, ти го уличка. Това парче е най-така устойчивия ни проект. Така енергия човек просто... Клипа е също много хубав. Давай, остави ме и забрави ме. Знам на сън, повтаряш моето име. Това е най-бързо снимания клип, вярваш ли? 12 часа. 12 часа, но всичко беше по... По конец. А това е една локация, нали? Абсолютно. Една локация, ама с правилния екип изглежда много екзотично, различно и... Една локация може да изглежда по няколко различни начина. Не е нужно да сменяш. Може би... Конкретно за този проект. И ако съм грешен, моля, прости ми, откакто ти си тръгна нещо с мене, умря. Пожелавам ви много успех. Много ви се възхищавам. Продължайте и ние на теб. Хубав ентертеймент, брат, шоу. Ау, дайте да завършим с акордион. И да знаете, аз не съм пашата от МБТ. Аз зная, че не съм перфектен, ама опитах и погоня съм влизала за теб неведнъж. Това е моят приятел Дени. Дени, свири нещо като за финал.
Приятели, благодаря, че гледах това видео. Благодаря на Торино и Пашата. Бъдете живи и здрави. И ви желая всичко най-добро и благородно. Чао. Обичаме ви. За всички почитатели и фенове.